Здравейте хора! Днес реших да заснема какво ще хапвам през целия ден. За закуска ще си направя сок от този грейпфрут, портокала, лимона и този лайм. И освен това ще си хапна този целия ананас, банана, кивито, тези боровинки, както и това странно плоче, името на което на български не знам точно как е, на английски е Dragon Fruit. Така, ето го финалния резултат. Това са плодовете, които си нарязах и си ги подредих, защото така ми е по-вкусно и по-приятно да се ги хапвам. Това е сока, прибавих само малко лед и освен това ще си пина малко черно чайче, като към него ще добавя това бадемово мляко. Да, също така плодовете ще си ги поръся с малко канела, защото канелата е много полезна за вас. И накрая ще изпия тази чаша, която изглежда като зелен сок, но това всъщност не е някакъв зелен сок, а е просто вода и към нея съм добавила спирулина на прах. Така, време е за малка следобедна кратка закуска. Смятам да си хапна тези две крекерчета. Принципно ям такива оризови бисквити или там филии, както се казват. Оризови крекери, но в момента имам тези, които са крекери абсолютно вегански с морска сол и розмарин и са между другото доста вкусни. И върху тях ще си намажа това мусче или кремче, или там както се нарича, което наподобява адски много вкуса на сирене и е наистина много добро. Много се радвам, че го намерих. И също втората бисквитка, или там както се казва, ще си я намажа с този хумус тахини и към това имам малко пресен спанак, който ще сложа върху самите филийки и отделно ще си хапна и това кисело зеле, защото е доста полезно. И ще се видим отново на вечеря. Така, най-сетне е време за вечеря и ще си хапна това веган суши, в което има общо ориз, нори, които са водораслите, краставица, авокадо, камба и тофу. И естествено ще ги ям с соев сос и с васаби. За зеленчуци си имам малко целина и моркови и съм си сложила малко фъстъчно масло и хумус и тахини, в които да си ги топвам зеленчуците. Това не знам дали ще го изям сега или може би по-късно, ще видим. И също имам малко печени картофи, в които има нормален картоф и сладък картоф с розмарин. И това ще ми е вечерята. Доста храна е, но аз съм също така доста гладна, защото целият ден почти нищо не съм яла. И така, до следващия път.